Айде, И айде. здравейте хора и добре дошли в новото видео в канала. И в това видео ще играем на Оби. Escape Run Prison. Да, и сигурно се чудите кое е това лилаво човече до мен. Лилаво розово. С Аз прекалено съм и кръгла това го. като. Това е Никол! Почваме ли? Почваме и абонирайте се за канала, дори видеото да не ви хареса, защото може да не Заради мен. други видеа с нея или с други приятели. Тя избра възможно най-странното лоби, както виждате. Или измери си температурата. 100 000. Май. Ти в Ама майко, паднах си. някъде. Ти... Тук сме в гърлото на Барби. Ужас. Къде си, бе? Ето ми. О, ти се сливаш прекрасно. Ауч. А, бла, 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 бла. Да, разбрахте, скипвам, разбрахте. Сега съм притребвала в живота. О, 10 of notifications. Ама чакай, ние трябва да минем 32 нива. Да, точно така. На другите са по 50 по 100, ма, какво се плакваш? Бла, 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 да. Но защо точно ни спира на всяка секунда? Ужас. Ами защото трябва да ни опъти какво да правим. Не, той просто си мисли, че ние сме тъпи и трябва да ни опъти. В това видео малко повече ще видите как се оплакваме. Все пак Никол е тук. Мамичката ти. Стига да! Не, без псуване в канала. Нищо не сте. Не псувам. Спри за... Аз съм едно лилаво човече. Не знам хора, но аз съм едно лилаво човече. Не приличам на нищо. Просто ми е скучно. Като ми е скучно, правя тъпи аутфити. Трябва това да го знаете от мен. Опа, това е стрелка. Аз мислих, че чекпоинт. Да не мога да дойда към Елия, ето идвам. Ето я Никол, телепортира се на Сол. Никол не може да дойде, направо ще припадна. Не, май ми... Стига бе! Ели, имам лоша новина, не мога да дойда буквално към тебе. Ходи надолу, не нагоре, надолу, не нагоре. Ама знам, ама ми се бъгна телефона! Трябва да си купиш нов, това е знак от Roblox. Не, ето, правил. Това чекпоинт ли? Не, това е стрелка. Но съм тъп. Ауч! Айди ла. Юху! Ние колко въздух трябва да имаме, за да го минем това? Не знам. Не знам. На теб не те интересува. Мен не ми хич не ме интересува. Какво трябваше да очаквам? Къде сте, бе? Чакай, бе. Сега мога да потвърдя, че си... Че съм какво? Ненормално, това всеки го знае. Ти си най-сранният човек, който познавам. Чувството е взаимно. Така ще пропадна тук. Идваш ли му? Айде. Маля съм от тук. Аз не видях тук, като изпадна. Хора, в това видео очаквайте много смях, защото сме с най-смешния човек, който позна. Маля, аз вече съм при вратичката. но чакай. Вижте малкото ливаво човече, което се опитва да мине Оби. И пак ми излизат. Стига, бе! Какви реклами? За телефона ми излизат някакви снимки, някакви новини от нова телевизия. Индийските сериали по нова.
Мисля, че Сега, бъди възможно най-внимателна. Да ми ни оттам, защото няма шанс да се пребиеш. Ако се пребиеш си Те му убием, това го знаем всички. Не, само ти си по тези неща. Аз ще използвам сега моята любима дума, а именно ти си ненормални, Кели. Ох. Кама гледаш, пиши си там. Сега се прекъсваш. Аз паднах в една дупка на екраната. И това правилно ли беше? Ето те! Как го оцелят първия път, бе? Какво? Как го оцелят първия път? Имаше стрелка. Не, ти си някаква вещица. Вещица, помогнете ми. Вижте ни как вървим. Така, здравей, сега. Кратка реклама по човече. новата телевизия. Кратка реклама по нова телевизия. Ели, лаза тук да ме снимаш, бе. Докато... Ела да ме снимаш. Ела да ме... Кратка реклама по нова телевизия. Здравейте! Днеска искам да ви представя Colgate Max White Ultra. Именно аз. Заради като използвах тази паста, станах ли лава с кръгла глава. И съм вече чепта. И затворник. Не поръчвайте Colgate Max White Ultra. Добре, аз ще се присъединя. Готово. Хора, оставете по един лайк на видеото. Оставете по един лайк, да се малко ще изкърта зъбите на тоя, ако не спре да ме спира. Трябва него да го сложим в тъмнейла на видеото. Да, братно и тръгваме. Никола ми звъни и пише ми и ми вика, ти ме забрали. И ми вика, и аз си казвам защо. И ти казвам, не ме каниш във видеото ти. Ето защо не те каня. Моля, чува се като някаква птичка. Да направя. Това съм аз. Ко ме гледаш, писиш там. Между другото, една много забавна случка. Играхме си навънка миналата година. Това е друг въпрос. Си играхме на някакъв, където... Какво идея на Никол. Тук. Идея на Никол. Някакъв, който отвлякал някаква и нещо такова. И изведнъж и по новините казват една жена, мъж, каквото и да е, беше ограбена или нещо там му се беше случило, кой знае. Ти къде си, бе? Ама как го минаваш това нещо? И изведнъж някакъв се появява и казва, това съм аз. Аз представих новините. Това съм. Или Крис, така идва и само това съм аз бях ограбения. Или отвлечения, как беше? Нечо, най-сетне дойде. За новата година всеки шпара и джомбиш. Майкъл Джексън ли си ли? Ще скачаме по сапури. Тук е момента за кратка реклама. Да, какво, къде, кога, тук е момента за кратка реклама. Аз съм снимам или ти мен? Аз теб, на шампуани, на сапуни трябва да направиш. Да, добре, 3, 2, здравейте! Искам да ви представя този спот, който нарича СОС. СОС SOS. Не обръщате внимание, че пише СОС, но пише SOS. Това аз го прочитам. Айнщайн не се е справил добре. Така, искам да ви кажа, че този сапун е ужасен и ми стана розова косата. И вижте какво ми стана лицето заради. Така че не го
Предпочитам. Благодаря за вниманието. Довиждане. Дин, дин, дин. Връщаме се. Къде си връщате? Аз По съм. играта. Сапуните летят. Пак те реклами по нова телевизия, бе! Между другото, ето откъде бяхме. Минахме през това. Отидохме там, оттам. Това, където Никол 15 часа се мъчеше да го мине. Чоки се. Значи, мъчих се само за едно ниво да го мина 15 часа буквално, човек. Толкова много се мъчих. Никола И това, братче, беше едно просто ниво. И вие, Ели, ти и Крис го минахте толкова бързо. Аз не можах да го мина и само умирах. Ето го това. Но ма ти се оказа, че си много грозен и дебел, бе. Ама Ели, виж, не говоря лъжи. Ето, ела тук и го виж. Видя го. Тази тръгна. Айде, идвай, че направо ще ми разбиеш главата. Ужас, направо, ужас. Къде ще разбия, в масата ли? Не, ти ми я разби. Не, аз на то ще му разбия главата, не на тебе. Ужас. Чакай, къде се намира най-добре? Тук съм. Препоръчено. Не го знам. Умрях още първия път. Това не е на добро. Пак ми се появиха те реклами по нова телевизия, бе. Така, ще ви направя една кратка реклама. Лазери, 10... Лазери... какво ми прекъсваш рекламата? Лазери 10 000 могат да ви убият. Направи се, че умираш. Могат да ви убият. Могат да ви... Ето всяка, нали каза да се представим, че за умира. Я се завърти към мен. Завърти се към мен. Я пак го повтори, че могат да те убият. Лазери 10 000 могат да те убият. Не! Това се видя. Ако имате някой престъпник, можете да ги вземете. Но предпочитам за приятели. Какво? Предпочитам да ги взема, като Ели стъпи в къщи от... да умре. Какво? Не, нищо не съм казала. Аз съм на ескалатор, отивам в мола към Била. Защо не ли добре? Не се запълнавайте с мен. Сега съм на добрите случаи. Има някои хора в това видео, където... Кажи нещо смешно! Пусто е! Пустиня пълна! Пусто е. Като нямаме приятели. Пусто е, защото ти не говориш. И ти говори на главата пък на тебе. Аз говоря, ама ти не говориш. И сега от тук ще се хвърля. Не, Никол! Ма какво ти виж за мен, бе? Да, защо да те виж за теб? Не съм толкова специална. Да, не ми трябваше. Не ти прави впечатление. Ти къде ти да? Ето, аз си мислих, че ти вече... Аз съм много тъпа, защото се хвърлих. Боже. Аз си мислих, че трябва тук да скоча. То още даже е още на половината, братче. Ескалатор 3000, ако искате да попаднете и да загубите Никол. Приемете го. Винаги ще... Само ако имате Никол. Нямате Никол. Така. Не обиждаме никой, който се казва Никол в това видео. В това видео там мога се гръмна. Защо? Никол! Защото те обичам, бе. Ели ти попълно си е така. Не ме видам. И аз съм окей, брат. Айде, почвай камерата. Да
Айде, почвай. Почвай да снимаш. Буквално, брат. Ако искате някой странен до вас, който да ви разумива, бъдете се на телефон. Никол, винаги ще приеме. Винаги ще отвърли обаждането ви. Винаги ще ви отговоря обаждането. Ако ви е скучно ми се обадете, винаги ще ви отговоря на обаждането и винаги ще направя някоя смешка. Дори да не ви е смешно, винаги ще ви загубя времето. Както мен. Ели, искам само едно нещо да те питам, може ли? Не. Ако имаш... Добре, и без това ще питам. Ако имаш приятел, който се казва Крис, Никол, Тино, Красимир, Диан, Бождар, Емили, може кой чакай, Ния, Стефан, Стафида. Стафида. Препрати му го това и му закупи 10 минути от живота. Добре. Нямам против. Само, че на теб ще ти пратя двойно повече да ти загубя 30 минути от живота. Ха-ха! Много забавно, нали? Значи, Ели, искам нещо сега. Повтаряй след мене. Ели, повтаряй след мене. Ами ако реши, че не искам. Ще иска, че ако не, ще не знам къде живееш и ще дойда при тебе. Да, разбира се, ще повтарям, нямам нищо против. Така, първото дете се казва понеделник. Понеделник. Второто дете се казва вторник. Вторник. Третото дете се казва сряда. Сряда. Четвъртото дете се казва четвъртък. Да. Петото дете се казва петък. Как се казва майката? Седмица. Не! Грешен отговор. Събота. Не. Неделя. Не. Куковица. Не. Не обиждам никоя майка в това видео, дори моята, просто. Еми, как се казва? Бембена ластовичка. И от капзок. Ами от песента с кашка. Искам да чуя кашка. Твоите фенове искат да чуят кашка. Ама аз я забравих. Аз забравих кашка, но не сега. Накъде е така? Отиваме за каш. Кашка. Ами аз им... И забравих другото. Не, вече не се не помня. Отиваме за каш. Кашка. За кашка. Това означава каша. Кашка, пич. Хора, за другото видео обещавам, че ще го знам, ама сега нямам никаква представа как беше. Трябва да ти го припомни. Да, Ели, как се справя с полицая? много зле. И аз. Ти си мой човек. Справям се отвратително. О, да, убих го. Този е по петите ми. А пък аз съм... Хвърлям на майната. Аз къде хвърлям? Хвърлям на майната си, брат. Хора, минах играта! И сега Никола ще каже, защо не ме изчака? Майната ме настъпи с големия си крак и ме уби. Ели, предпочитам ти повече да не игра на тази игра. И тук ще приключи това видео. Не да приключи това видео. Какво ми говориш? Но по-голям проблем. Аз съм много прост, аз много малко съм убил този тъпанар. Ти ли ще обидаш? Еми хора, тук ще приключи това видео. Надявам се да ви е харесало. Надявам се Добре, чакай да го минем. Дори да не искате, пак ще я видите в другите видеа, защото... Чакай да го минем, бе! Защото няма никой, който да се отърве от нея. Чао!
чао! Чао! Чакай, Обичам. първо трябва да приключим с нещо смешно. Говори. Каша, пич!